Европейския парламент призова съвета на Европейския съюз да одобри присъединяването на Румъния и България към Шенгенското пространство до края на 2023 година. Сега за членството на България в Шенген и, разбира се, еврозоната ще говорим с Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българска стопанска камара. Здравейте! Здравейте. Добре дошли в нашето студио. Как смятате, господин Митрев, ще успее ли страната ни в края на 2023 година всъщност да стане член на Шенгенското пространство? Всъщност това не е толкова въпрос, на който ние можем да дадем отговор. България отговаря на всички изисквания и технически, и законни за членството си в Шенген. И то е от много години. Всъщност пречката България и Румъния да са членове на Шенгенското пространство проистича предимно от вътрешни проблеми в Нидерландия и Австрия и съпротива срещу членството ни в Шенген. Това в интерес на истината не говори добре за комуникацията и за начина на вземане на решения в Съюза, защото при положение, че държавите отговарят на исканията за членство, би трябвало тяхното членство да става със съгласието на всички, нали, без някакви допълнителни условия и изисквания, които на България и на Румъния дълго време се налагаха. До някъде те бяха обясними с прилагането на законите, с миграцията, но пък законодателната рамка за присъединяване, тя е ясна и България и Румъния отговарят, така че за мен всъщност е работа на българската дипломация, на дипломацията, дори на Европейската комисия, да убеди администрацията на Австрия и на Нидерландия в това, че България и Румъния, след като отговарят на изискванията, трябва час по-скоро да станат членове на Шенгенското пространство. И то ще ви кажа, то не е просто заради това, че сме изпълнили изискванията, защото спокойно и румънските, и българските граждани могат да твърдят, че са третирани неравноправно с останалите европейци. И това е защото първо гражданите нямат никаква вина за случващото си и по граничните пунктове, за миграционните процеси, за, ако щете, войната в Украина. Бизнеса също търпи и загуби, но най-вече търпи това да бъде с понижено самочувствие, да не се чувства пълноценен в европейската общност. Много широко се обсъжда какви ще са ползите за България, разбира се и Румъния, но да видим какъв ще е ефекта за Европейския съюз от това България и Румъния да са членове на Шенгенското пространство. Първо ще има по-голяма възможност за това да се охраняват външните граници с третите страни. Ако България и Румъния станат, особено говорим за България, ако станем членове на Шенгенското пространство, всъщност ние можем да подсилим граничните си пунктове с Турция, с Македония и Сърбия, а пък да освободим този ресурс, който е на границата с Гърция, на границата с Румъния и да пренасочим усилия действително да се охраняваме повече там, където е най-необходимо. Виждате, че мигрантската вълна, която преминава през България, тя минава през границата ни с Република Турция. Тоест, тогава могат да се съсредоточат много повече усилия и ние да пазим много повече Европа от този външен натиск. От една страна. От друга страна, всъщност, ако бъдем в Шенген, няма минуси. Има само плюсове. Тези плюсове са не само за бизнеса, като спестяване на разходи, като спестяване на време. Вие знаете, че камионите седат на границите с много часове, понякога с дни не могат да преминат. Това са изключително много разходи, забавяне в доставяне на стоките, ако щете и разваляне дори на стоките, които бързо трябва да се транспортират, изискват определени температури. Но то е въпрос на, пак ще се върна на темата емоционалния, за самочувствието на българите. Не виждам защо български гражданин на Европейския съюз трябва да минава през гранични проверки,
когато влиза в страна от Европейския съюз. Нали, за това говорихме, за свобода на движението на стоки, на хора, на капитали, а всъщност като че с двоен аршин, така спрямо България и Румъния се прилагат някакви други политики. Погледнете членовете на еврозоната, единствената държава, която на практика не е член на Шенгенското пространство, това е Кипър, но пък да не забравяме, че Кипър няма сухопътни граници, пък те имат и нали, там други проблеми на острова. Плюсовете са огромни за населението на България, за бизнеса на България, но и не само за нашето собствено. Въобще, ако си дадем сметка, това ще има огромен ефект за пограничните ни региони. Особено България-Гърция, България-Румъния. Това ще има огромен ефект. Абсолютно. Какъв икономически ефект обаче оказва това, че България и Румъния, нали, ние специално за България сега ще говорим с вас, са все още извън тази зона за свободно пътуване? Икономическият ефект първо ще бъде от спестяването на разходи. Огромното спестяване, спестяването на време. Друг ефект, който ще има, е за по-бързо сближаване, пак ще се върна на пограничните райони. Разбирате ли, когато вие ще може да отивате на работа в румънски град, ако сте в северната част на България или в Гърция, както и румънец може всеки ден да пътува и да работи в България, както и грък, или да прави бизнес. Нали? Не просто да работи, да прави бизнес или да ходи на екскурзия, да отиде да си напазарува, да отиде да разгледа. Това са огромни ефекти, които във времето те даже ще се натрупват още повече, но ние ще печелим от това, че сме в Шенген, не само от спестяване на разходите, но от това, че на практика сега една голяма част от товарите преминават през Суетския канал, минават през Средиземно море, за да акостират и разтоварят в Ротердам. И за мен е една от причините за нидерландската съпротива и това до някъде икономическа. Ако тези товари могат бързо, безпрепятствено да преминат през България и Румъния, те много по-бързо ще стигнат до особено източна и централна Европа и това ще бъде и по-евтино и на износителите, и на вносителите. Това ще носи приход в българския бюджет и от тол такси, от това, че хората ще спират в България, ще зареждат горива в България, ще се хранят в България, докато преминат транзитно пред нейната територия. Специално за бизнеса, какви ще са ефектите? Вие вече засегнахте накратко някои от тях, но нека ги обобщим сега. Ще се върна отново. Спестяване на разходи, печелене на доверие и бързина, възможност за трансгранично сътрудничество много по-силно, отколкото до сега. Възможност за повече търговия и повече туризъм, ако щете, защото гражданин на трета държава, която има шенгенска виза, решила да посети един от гръцките хубави гръцки острови, няма нищо да му пречи да посети прекрасното наше Черноморие или зимните ни курорти, или столицата ни София, или Велико Търново, Благоевград, всеки един прекрасен български град. Много страни всъщност така изразиха своята подкрепа за присъединяването на България и Румъния към Шенгенското пространство. Испания е един пример като председател на съвета на Европейския съюз. Хърватия също така, след разговор с премиера Николай Денков, посланника на Хърватия, изрази също подкрепа. Тази подкрепа обаче така някакси морална ли остава? Каква е според вас? На практика тя е морална. Ние нееднократно сме я получавали, защото тези държави, те знаят, че не изпълняваме изискванията. Нали? Няма никаква причина да не подкрепят нашето членство. Трябва обаче заедно българските дипломати и, ако щете, външните министри на страните членки да разговарят помежду си, да убедим Нидерландия и Австрия да отпадне това ограничение. И искрено се надявам до края на годината да отпаднат тези бариери пред българските и пред румънските граждани.
Можем ли да ползваме Хърватия като, като пример за всички процеси и всичко, което ще дойде като, като ефект от влизането на България в Шенгенското пространство и разбира се и за еврозоната, сега да засегнем и този въпрос, защото все пак това е страна, в която около 65% от населението приемат идеята за въвеждането на евро като национална валута. Всъщност, Хърватия е прекрасен пример за това да говорим за ползите и то от двете членства. И в еврозоната, и в Шенген. Резултатите на Хърватия, то виждате, че само за някакви 6 месеца са много добри. И факт е, че Хърватия стана от 1 януари тази година член на еврозоната и влезе в шенгенското пространство. Всъщност даде един страхотен стимул за тяхната икономика. За привличане на инвестиции, за привличане на, на туристи, за привличане на капитали, за интерес към Хърватия. Като последната страна, която е влязла в, и в Шенген, и в, в еврозоната. Така че Хърватия е един прекрасен пример. Спомняте си, че и много български политици така казваха, че еврото ще качи още инфлацията, всичко ще поскъпне. Не се случи и Хърватия го показва много добре. Не само, че го показва добре, а хората там много скоро ще усетят всички позитиви от тези членства и ще го усетят най-вече по джобовете си. Т.е. техните доходи, тяхното благосостояние ще се повишава от, от това. Ние пропуснахме години, може би, да се възползваме и да, така, да комуникираме в цялото ни общество предимствата. Разбира се, че имат и специално членството в еврозоната, има и някои минуси, но ползите са много повече. И ако ние, всички говоря и ние като бизнес, държавата през институтите, социалните ни партньори, синдикатите, както имахме една много по-активна кампания да информираме хората, аз съм сигурен, че подкрепата за, за еврото в България щеше да бъде много по-голяма. Но то не е така процес, който може да се случи от днес за утре. Всъщност в публичното пространство години наред обратната теза беше много по-силна. Говориш за загуба на суверенитет, нали, ако заменим лева с евро. А всъщност нашите банкноти, на тях пише лев. Но резервната ни валута е евро. Ние имаме фиксиран курс към, към еврото и това от времето, в което ние фиксирахме българския лев към немската марка и с въвеждането на еврото през 2002 година автоматично се привързахме към него. Тоест ние на практика в джобовете си имаме, ако имаме 2 лева, ние имаме евро и, и мъничко. И това никога не се е променяло. На много хора и спестяването си в евро, търговията с недвижимите има почти изцяло, 99% може би е в евро. Дават примери, Унгария, те са, имат други характеристики. Те нямат паричен съвет, те нямат валутен борд, нямат ги тези ограничения, които ние ги имаме и може би затова Румъния не бърза, защото тя може да провежда собствена парична политика. Да, докато ние, откакто сме във валутния борд, ние не можем да правим това. Тоест, ако има негативни ефекти в еврозоната, те се принасят автоматично при нас. Ако има обаче положителни, те не идват при нас. Да не говорим за това, че ние не участваме във вземането на решението на ниво Европейска централна банка. Това е изключително важно. Искаме да сме пълноценен член на Европейския съюз, ако искаме да повдигаме стандарта на живот, ако искаме да имаме втората най-стабилна валута в света, ние трябва да бъдем в, в еврозоната. Засегнахте и вие проблема с информационната кампания или по-скоро доста вялата информационна кампания. В този ред на мисли, колко труден е пътя на България към еврозоната? Ами той пътя беше и трънлив на места. Имаше възможност България, имаше моменти, в които напълно отговаряше, но не подаде заявление за членство.
турбулентните събития и около пандемията, войната в Украина, високите цени на енергията доведоха до, и не само на енергията, разбира се, вергите на доставки, разрушени, доведоха до висока инфлация, което е един от количествените критерии за еврозоната. Това, че така често в България си сменяваме правителствата, водещи до една не много разумна така, бюджетна политика, която да води до по-големи дефицити от необходимото. Аз се радвам, че поне в този бюджет, който ще бъде за едни 4 месеца, така 3% поне са фиксирани. И се надявам, че изпълнението на бюджета ще покаже, че това е напълно достижимо. Всъщност той е достижимо и да бъдем и с доста по-нисък от този дефицит. По-трудно ще ни бъде с инфлацията. Защото цените на електрическата енергия започнаха отново да се увеличават от няколко дни. Среднодневната цена на борсата ден напред е 260-265 лева. Да, наблюдава се такава тенденция. Което, нали, пак може да се отрази в крайните цени и в посока по-нагоре. Друг е въпросът пък, че имаме поевтиняване в хранителния сектор. Сега има плодове, има зеленчуци, повъзстановиха се някои от веригите. Но това са неща, които не винаги могат да бъдат прогнозирани. И всъщност на нас най-голямата ни битка, за да отговорим на мастерските критерии и да убедим колегите си в Европа, ще бъде да се справим точно с инфлацията. Съвсем накратко, тъй като ни остава около минута от разговора, финансовия министър наскоро съобщи, че се водят разговори с Европейската комисия, Европейската централна банка. Дали е възможно да ползваме заедно двете валути, и евро, и лев, преди приемането ни всъщност в еврозоната? На практика тази възможност съществува ли за това паралелно използване на двете валути? Аз не знам какво ще отговори на подобно запитване Европейската комисия. По-скоро си мисля, че ще каже не. Въпреки, че има примери, има държави, които не са и членове на Европейския съюз, които аз поне знам от 2008 година, че изцяло използват еврото. Нали, никого не са питали. Черна гора има предвид. Косово мисля, че също използват еврото. Аз мисля, че това не е необходимо да се случва, защото това може всъщност да се отрази негативно, включително и на общественото мнение. Докато ние нямаме обменен курс фиксиран вече в търговската мрежа, нали, могат да се получат най-различни аномалии и изкривявания при превалутирането. Да не говорим, нали, че когато имате две валути едновременно, представете си един възрастен човек, който плаща в левово, а пък му върнат в евро или обратното, нали, какво ще се получава. Според нас това въобще не е необходимо. Ние трябва да си положим всички усилия, да си изпълним критериите от Маастрихт и Народното събрание да приеме едно ново решение, което ще бъде един много ясен политически знак към европейските ни партньори, че ще станем членове на еврозоната от 1 януари 2025 година. Да използваме тези година и 4-5 месеца. Един път да информираме хората, да ги запознаеме с всички плюсове и минуси на членството в еврозоната, за да могат те да бъдат един път информирани и второ, самите те мотивирани и да настояват пред българските власти това да се случи максимално бързо и изпълнението на критериите. Има си механизъм, по който ще има период от време, в който двете валути ще станат, но нека това да се случи в момента, в който станем членове на еврозоната. Докато обявяването на цените в евро и лева трябва да се случи много бързо. Ако това се случи още от 1 януари 2023 година, според мен ще бъде много по-добре, за да могат хората да следят и да не се притесняват, че от 1 януари 2025 година ще имат абсолютно разлики в цените и то в посока нагоре. Много ви благодаря за този разговор. В нашото студио беше Добри Митрев, председател на управителния съвет на Българската стопанска камара, с когото поговорихме за членството на България в Шенгенското пространство и, разбира се, еврозоната.